Някои от старите дефибрилатори на онкологичния център били на повече от 15 години, каза управителят доктор Камен Кожухаров. За това е била организирана дарителска кампания за закупуване на нови. Средствата са събрани чрез разпродажби и благотворителни търгове. Тази група апарати са класически животоспасяващи апарати. По принцип, идеята беше, нали, с дарение да се закупи, тъй като, нали, да се стимулира някакси дарителството сред обществото. Самия апарат е около 8500 лева, мисля, че беше. И в продължение на близо една година успяхме да съберем парите. Много трудно. Аз се изненадах, че, нали, една относително малка сума се събра така трудно. Старите дефибрилатори вече не можели да бъдат ремонтирани, тъй като нямало резервни части за тях. Тези апарати са почти задължителни за всички лечебни заведения, защото независимо каква е специализацията на лечебното заведение, пациент може да изпадне в такова състояние или в аритмия, или в асистолия. Аритмия, когато сърцето не работи ритмично, нормалния пулс, пък асистолия, когато спре. И трябва просто да го има, защото нямаш време нито да викаш бърза помощ, нито някой трябва персонал от лечебно заведение да се ангажира с дефибрилацията. Това е третия нов дефибрилатор в онкологичния център. Всичките отделения са оборудвани с такива апарати и така се работи по-спокойно. Те са и по стандарти, по изискване трябва да ги има. Сега ще мине време, когато и те ще подменим, но надявам се поне 10 години да ги използваме. Колегите на Запад ги използват 5 години, ни 10 години, но такъв е стандарта ни на икономиката в момента. От ръководството на онкодиспансера обмислят да заменят стария кобалтов апарат с още един линеен ускорител за лъчелечение.